Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Фронтално. Днес неделя, както и вчера, вече ви казах, господин Стефан Солаков е заслужен годишен отпуск, за това ще отсъства и на мен се пада изключително тежката задача да го замести и да направя поне така, че да не ви липсва толкова много. Какво ще си говорим днес в предаването? Темата, която избрахме с колегите, е Балканско родело. Защо Балканско родело? Защото, разбира се, както винаги, на Балканите ври и кипи. Макар да изглежда спокойно, макар нещата да вървят към стабилизиране, никой не може да каже дали това наистина е така. Ще обърнем внимание на нашето европредседателство. Абсолютно логично, абсолютно закономерно. Ние поставихме на дневен ред именно членството на Западните Балкани в Европейския съюз. Но доколко това е възможно, как трябва да се случи всичко това въобще? Водят ли се някакви реални разговори? Има ли сближаване с Македония? Какво случва с Албания? Борисова в Хърватска? Какво е общо между България и Хърватска? Изключително интересен въпрос, който не съм видял някой от българските медии да обръща внимание. Разбира се, ще коментираме и още много други теми, които така касаят именно тези сложни балкански отношения. Но за това гости в моето студио са господин Ризински, Мирослав Ризински, добре познат коментатор, госпожа Зорница Илиева и господин Димитър Аврамов. Мисля, че нямат нужда нито един от тях от повече представяне. Добре ги познавате. И сега започваме разговора. Дами и господа, Борисов беше в Хърватска, направи много интересни изказвания, но в типичния си стил. Преди 20 години Балканите воюваха, а сега говорим за икономика и прочее. Така ли трябва всъщност да започваме тази наша офанзива за присъединяването на Западните Балкани към Европейския съюз? Аз ли да започна? Да, разбира се, като дама. Вижте, този форум в Дубровник, който е под егидата на процеса за сътрудничество в Югоизточна Европа, на който и София преди години беше председател, сега е Хърватска, под егидата на президента на Хърватия. И там са президентите на Македония, на Косово, там на Сърбия, на Босния и Херцеговина. Там има един турски вице-премьер. Нашия Словения също президента е там. Албания има свои представители, турски вице-премьер. И разбира се, американският представител, най-безизвестния, отговарящ за европейските и балканските въпроси, са и, както се казва, и той също има много интересно изказване. Изказването не само на нашия премьер, а например и на президента на Македония е много любопитно за нас и би трябвало да му се обърне сериозно внимание, защото касае ситуацията на Балканите, Македония и де-факто отношенията с съседните страни, главно с България. Сега нашия премьер стъпи на една наистина позиция и каза думи, които отдавна не сме чули, че трябва да се установят на Балканите регионални отношения приятелски, не само икономиката да се развива и да загърбиме историята, всички го казват. Да не спориме кой цар на кого е, а всъщност да се обърнем към проблемите, които имаме. Самия факт, че се откри една плоча, която е в чест на грамотата на цар Иван Асен II от 1230 година, която дава на добровнишките търговци, защото нашата, както хърватските медии казват, българската империя се е разпростирала до Дубровник и той е дал право на добровнишките търговци без проблеми да търгуват с България, което доказва, че в исторически аспект ние сме имали не само граници на три морета, но една прозорлива, даже от днешна гледна точка можем да кажем проевропейска политика на едно такова сътрудничество, което е важно като исторически факт, независимо от твърденията, че трябва да загърбиме историята. Всъщност Хърватия е държавата, с която ние, както и с Албания, между другото, никога в исторически аспект не сме имали проблеми. За разлика от другите ни съседи, винаги и в нашата история е имало ситуации, в които не само сме воювали, но сме имали толкова негативни реакции ни към други, че това е осложнявало балканските отношения до степен, което да се стигне да се наричат Балканите като цяло бурето с барут. И обикновено ябълката на раздора е била Македония, разбира се. Затова и темата, която сте избрали, Балканско родело, е сполучнила. По-голямата част, да. Да. Но фактът, че там се говори, може би, за такова
сътрудничество вече на друго ниво, главно в областта на економиката, показва една прозорливост все пак. И тук е въпросът дали великите сили този път ще подкрепят или отново ще продължат своята политика на раздели и владе и на зоните за влияние, за които ние всичките знаем как са се осъществявали годините до момента. Сега има едно изказване на премиера Борисов, който според мен се опитва да продължава създадената илюзия, че той е някакъв посредник във външната политика между определени държави или сили. Примерно изказването му, че се спори за дали Косово може да стане следващия председател на този процес за сътрудничество в Югоизточна Европа, тъй като след Хърватия председателството се поема от Словения, Босна и Херцеговина и следващото трябва да е Косово, на което Белград, разбира се, се противопостави. Знаете колко са сложни там отношенията, колко са нерегламентирани все още и как предстоят и други събития, за които да се надяваме, че няма да бъдат в този вариант, който ние сме направили. А според вас, в какво се състои тази активност на Борисов? Тоест, подтикван ли е да прави нещо подобно, защото няма какво да се лъжим и Борисов и Вучич, който можем да ги опишем като така проекти развитие с един център, център Берлин и по-скоро Меркел. И от тази гледна точка дали... И за двамата казват, че десни ръце на Меркел на Балканите, което, разбира се, е спорно все пак. Разбира се, но все пак, дали не е подтиквано от там? Тоест, дали Германия не се включва изключително активно в тази насока и оттам да идват сигналите? Сега Германия има напоследък доста активна политика на Балканите и не случайно тя стартира Берлинския процес. Точно за ситуацията на Балканите. И той е в отговор на нарасналите апетити на други държави към региона. Той е ключов, между другото, за Европа. Както каза Георги Иванов в Дубровник, ако вие, Европейския съюз, не вземете мерки, трябва да знаете, че Балканица е троянския кон на вратата на Европа. Предвид сигурност, защото основна тема на този форум там е сигурността или адриатическо, средиземноморското сътрудничество за сигурност в Европа. Такава е основната тема, по която са беседвали. Т.е. сигурността на Европа е била в частност на Балканите, разбира, защото това е европейски регион, е била основно като дебати. И тук вече е важно да се отбележи, че все пак, когато се казва, защото има и такъв вариант, че и Вучич, и Борисов изпълняват политиката на Берлин, защото Берлин си има своите интереси, тук не от сега. Но има едно изказване само преди няколко дни, което направи министъра на отбраната на Австрия. И то е ключово, въпреки че доста закъсняло, според мен, разбира се, като каза, че трябва да се обърне сериозно внимание на факта, че на Балканите протича една постепенна ислямизация. И облика на Балканите се променя. И тук влиянието на Турция и Саудитска Арабия е водещо. И ние го виждаме с очите си, когато пътуваме из балканските страни. Само който не е пътувал, не вижда джамиите. И в парламентите вече го виждаме точно, толкова явно. Точно. Косово, Босна и Херцеговина, Тетовска Македония, както свикнахме да я наричам, Албания. Албания, която, знаете, по времето на Еве Ходжа всички религии бяха забранени и там имаше само една църква, една джамия и една католическа катедрала. Нищо друго в цялата страна. Точно. Сега там вярно, че жените не са забрадени, но Тетовска Македония, това е поголовно. Джамиите са на всеки 10 метра. Същото е в Косово. 700 джамии са построени последните години в Косово, при положение, че те нямат и 2 милиона население. Същото е в Босна и Херцеговина, главно Сараево. Това говори за една инвазия и създава една атмосфера, в която тези сили, радикалния ислям, има опасност да намери такава почва. Самия факт пък, че доста граждани, да кажем, около 1000 вече от Балканите воюват на страната на Ислямска държава. И те са точно тези региони, където религията мюсюлманската е преобладаващата. От точно тези държави. Това говори, че има процеси, на които Европа или балканските страни, за да могат да се противопоставят, трябва да намерят единство помежду си. Защото това застрашава реално тяхното съществуване. И от тук идват следващите проблеми, които, когато се казва, че няколко държави в Европейския съюз още не са признали независимостта на Косово. Тоест този въпрос все още стои на дневен ред. Трябва да се намери изход, но той не е намерен. И да се дава председателство на Косово по начина, по който се опитва да бъде арбитър Борисов, е малко изпреварване на събитията. Сега,
Ние нямаме информация дали това е лична инициатива. Виждаме, че той напоследък така има изяви във външната политика, с която изведнъж от магистралите минахме към ролята на голям играч в такива процеси, сериозни на европейско ниво. Сега, дали това е с цел да кажа... Винаги, между другото, политиците много често използват външни изяви, за да тушират вътрешни напрежения. Но в България е актуално да говорим за външна политика. Имайки предвид предстоящото председателство, напълно нормално е да обръщаме внимание. Това е едно, и ако ние успеем да го използваме, това председателство така, както се планира или както е в интерес на държавата ни, в национален интерес, това ще бъде голям плюс за страната ни. Самия факт, че за ситуацията на Западните Балкани ще бъде една от главните теми, която ще се обсъжда, е положително. И аз смятам, че ако това се реализира и се ангажира Европейския съюз в позициите си да говоря за Европейския съюз, да може да помогне на Западните Балкани да излязат от изолацията и от икономическата си безизходица, защото аз, както казвам, на Балканите всички се броиме жълтите стотинки в крайна сметка. Ние нямаме помежду си въздушни връзки. Ние нямаме магистрали. Говоря най-вече за тези, които са D8, класическата, която не знам от кога, от царско време, така или иначе не мога да се реализира. И въпросът е защо? Защо имаше идея да се прави магистрала от Русе до Истанбул, а не могат да направят една от Бургас, София, Скопие, Вльора, Италия, която е, освен газопровод, магистрала, ЖП линия. Това са връзките. Това е контакта, това е влиянието народите на битово ниво да са свързани помежду си, а не ние да си, както се изразява премиера, да си делиме кой цар на кого е. Между другото, ако отидете, аз имах възможност миналата седмица да бъда на остров Ахил, където са намерени тленните останки, това е гръцката версия на цар Самуил. Там в останките от черквата, която той е построил, има огромен надпис и пише: тук са останките на българския цар Самуил от тази до тази година и цялата му история и битки. И нищо не е спестено. Въпреки че няма нито един надпис, който да сочи с посока Македония границата и да пише Македония, пише само Албания. Така че това показва една политика гръцка, последователна и която би трябвало... За разлика, може би да, правсте, която би трябвало да бъде съответно пример. Не както Нова Зора направи в Солун сега факелно шествие против приемането на ново име, в което да фигурира Македония, нали? Златна Зора. Златна Зора, да. Извинявайте. И със сръбско знаме. Е, може да е имало и участници. Нямам представа, нали? Със сръбски знаме. Нормално, Белград и Атина винаги са били съюзници и винаги в ущърб на България. Сега това е исторически известно. Да. И Москва. Москва, както всички, всяка държава си защитава интересите, въпроса ние нашите. Скачваме, наистина скачваме така доста сериозно, но искаме се да направим едно сравнение, едно описание на тези държави от Западните Балкани, защото ето, безспорно, икономиката, това трябва да бъде вълщото в отношенията и Западна Европа е пример за това. Обаче имам чувството, че България не познаваме каква е ситуацията. Ето една Хърватска. Ако спрете някой най-вероятно на улицата и го попитате какво е състоянието в Хърватска, той ще ви каже, че тя е една чудесна и уредена държава. Всъщност, да, може би имат малко по-добре развит туризъм от нас и малко по-висок стандарт. Много по-добре развит. И малко по-висок стандарт на живот. Но ето това, което стана с Агрокор и Тодорич, всъщност е доказателство, че там нещата не са много по-различни. Тоест, каква е разликата с там Василев, Пеевски и КТБ, нали, което буквално разклати нашата икономика, и това, което в момента се случва в Хърватска, безспорно. Агрокор, фалита, прехвърлянето към държавата, всичко това там също може да повлече доста сериозен крак. От другата страна, Албания, ето Еди Рама и неговата партия за пореден път спечелиха изборите. Безспорно Албания за последните 15 години бележи сериозен икономически растеж. Голям скок икономически, да. Обаче... От ниско ниво тръгват и затова скока е голям. Точно така, да. Но остава все още... под средното ниво продължават да бъдат с недобре развита икономика, разбира се, за съвременните стандарти. И там се вписва Македония и Косово, където трудно някой може да каже къде точно минава границата между реална икономика, намеса на държавата и цялата тази каша. Слушай ми, нека да не посочвам всеки да се включва в разговора. Сега, няколко думи искам да кажа първо. Мисля, че голяма иллюзия е това, ако вярваме, че Бойко Борисов прави тези совалки.
от Берлин в Анкара, хърватска, македонски, ето тук Зоран Заев дойде и така нататък, без наместа на някоя външна сила. Той сам няма да предприеме подобни неща. Ясно е, този, който съди политиката внимателно на правителството на Бойко Борисов и не само сегашното, знае, че те са податливи на външни влияния, независимо дали тези влияния идват от изток, от запад или от югоизток, от Анкара. Това, което се прави сега в момента, по принцип не е лошо. Балканските държави винаги са били обект на външно влияние, между особици, кървави конфликти и така нататък, защото тук се намесвали винаги едни геополитически интереси, в момента е същото. Това, че някои сили искат да натикат Македония в Европейския съюз и в НАТО, то е защото искат да я откъснат от евентуалното влияние, както и Сърбия, на Москва. Това е, между другото, част от така наречената източна политика на Съединените щати. Тя започна тогава, когато след разпада на Съветския съюз, когато американците решиха да обърнат поглед на изток, решиха да предислоцират своите военни бази от бившата Западна Германия на изток и направиха най-голямата си европейска военна база Блонстил в Косово. И изкараха в властта, издигнаха на постове хора, които са главорези, като Хашим Тачи, например, и хората от АОК, армията освоена на Косово. Макар че американските политици не са много гнусливи, така че няма значение кой управлява, важното да изпълнява тяхната политика. Втората част от тази източна стратегия на Съединените щати беше ликвидирането на бивша Югославия, за да бъде разрубена на малки, бедни и послушни държави, както и стана. 99-та година, разбира се, цялата тази агресия беше маскирана за така наречения хуманитарна помощ, да бъде спрен този етнически конфликт. Нищо подобно. Напротив, това беше целта на американците, вече идва следващия етап на нейната източна политика. Тогава погледа на Вашингтон беше обърнат към България. И не е случайно, че ние бяхме приети в НАТО. Нашето географско положение винаги е... Да, безспорно. Винаги е било... Геополитиката така, беше да. Водеща и нищо друго. Така и е. Първото нещо, което американците поискаха от нас, за да бъдем приятели в НАТО, поиска го и Анкара, чрез Вашингтон, да бъдат унищожени всички наши високотехнологични оръжия, нещо, което стана. Ракети и всичко останало. Целта след това беше Америка да стъпи тук, да имаме бази. Те вече ги имат 4 бази американски, като... Отдавна военните го знаят това. Американците фактически сложиха ръка на една стратегическа полоса юг-север на наша територия, говори. Вижте географски как са разположени базите, на които те им дадох. Въпросът беше да сложат ръка върху проливите, върху Кавказ, върху Ирак, Иран и така нататък. И така нататък. И дойде следващия етап, когато 2006 година по времето на Станишев у нас пристигна, аз съм го казал и друг път, нека да го повторя, важно е това, защото става дума за бъдещето на Балканите и на България специално. Дойде тогавашния командваш силите на Съединените щати в Европа, Дейвид Макиерън, генерала. Нашите го обявиха като едно рутинно посещение в България. Всъщност не беше рутинно, той дойде тук, за да бъде подписано с България тайно военно споразумение, което се нарича мисията Изток. Това е споразумение за материално-техническо обезпечаване и оперативно-тактическо планиране на бойни операции от територията на България срещу други държави. И по този начин България беше вкарана в схемата на едно друго много тайно звено, което се намира в Анкара, на един булевард, който носи името на турски политик от близкото минало, известен турски политик. От 100 човека, командвани от висши офицери, американски офицери, разбира се, един от последните беше Питър Сутен от военно-въздушните сили на Съединените щати. Използвайки това звено, то е за анализи, за електронен шпионаж и всяка друг шпионаж. И затова техните генерални консулства в Адана, Измир и Истанбул, американските, са натъпкани с супер техника, модерна, за електронен шпионаж. От Адана шпионират Ирак и Иран, послушване, за това говоря. От Измир, Средиземно море, Балканите, Гърция, от Истанбул, разбира се, включително България. От Истанбул същото нещо, включително Кавказ. България е послушана от две места, Измир и Истанбул. Така че всичко това, което става сега на Балканите, то е пряко свързано и с източната политика на Съединените щати, и с политиката на някои други западни държави, по-мощни от Европейския съюз, например, като Германия.
Аз се страхувам, че балканските държави прекрасно е да си общуват. Но аз се страхувам, че те отново ще станат жертва на геополитическа игра. От всички посоки. И зад тъни такива добросъседски отношения ще бъде маскирана фактически една друга политика. Защото някои балкански държави, като нашата, например, се превръщат, отдавна вече се превърнали в една колониална държава. Ние сме територия. Ние не сме суверена държава, такава каквато би трябвало да бъде. И ако се върнем, може би след малко и на темата Македония, там ще кажа и някои други неща. Но аз мисля, че първо, онези, които извършват нашата външна политика, говоря за изпълнителната власт, пък и за президента. Не, ще стигнем така, специално така. До тази тема. Но... трябва да внимавам. Исках само едно изречение да кажа, разбира се, ще положим. Трябва да бъдат изключително добре подготвени и да познават процесите, които вървят в Балканите. И нека само с едно последно изречение да напомня за... вече тук стана дума за албанската тема. Нека да си припомним, само преди, може би, месец и половина беше някъде, имаше едно синхронно изявление на Еди Рама, албанския лидер, и на Хашим Тачи от Косово. Синхронно, защото почти по едно и също време явно се бяха наговорили. Те казаха и двамата едно и също, че вероятността Косово и Албания да се обвинат в една държава е напълно реална. Значи там течат и други процеси. И аз пак ще кажа, зад маската на ни уж добросъседски, икономически и други отношения, политически, културни и така нататък, има и други процеси, които могат да поставят балканска държава пред свършен факт и то неприятен за някои от тях, включително за България. Ние след малко ще опитаме да групираме така западните Балкани и да видим наистина точно такива връзки, но господин Ризински, искрен ли е Евробляна, който демонстрира Зоран Заев? Значи, първо се върнем на темите, които бяха прокоментирани преди. Значи, аз не бих казал, че в някакви проекти на Съединените американски щати е било разпада на Югославия, защото главен виновник за разпада на Югославия... Москва също имаше много силна роля, безспорно. Значи, тук много така едностранно се прокоментираха нещата по отношение на Югославия, а пък да се прокоментират по този начин, тръгвайки от една точка, без да се вземе предвид как е създадена тази Югославия, какъв е историята и как се чувстваха тези народи в тази Югославия, чисто дирижирани и под пресия на сръбското мнозинство, това е вече друга тема. Но все пак, в момента, когато започна прехода в Югославия, целият Запад, включително и Съединените американски щати, беха за запазване на Югославия. То беха официалните изказвания, защото Югославия от всички други държави от източния блок беше най-близо до приобщаването им към Европейския съюз. Главният виновник, според мен, за разпада на Югославия е сръбския национализъм в лицето на Слободан Милошевич, който използва югославската армия за влизане в другите републики, както беше Словения, Хърватско, включително и на Косово. Главният провокатор по отношение на албанците беше Слободан Милошевич, който пак дори изгони голяма част от албанците в Македония по този начин да направи дестабилизация. Значи, ако не ги вземем тия неща в предвид, значи в политиката няма нищо едностранно. Значи, то има различни влияния и всеки се опитва в дадена обстановка да извлече максимум, разбира се, от държавите. Всъщност всичко това, което говорим тук, не е ли доказателство, че буквално всеки един център, който може да генерира някаква политика, се е съсредоточил в Балканите? Аз не мога да посоча друго място на света, където наистина толкова последователно. Ние говорим за период от малко повече от 20 години. А вижте колко много събития, колко непрекъснато се променя ситуацията. Изключвате Близки изток, където ситуацията е също така. Сега се развива. Примерно това изказване по отношение на ислямизацията на Балканите. То не е ли тенденциозно според вас? Европа не се ли ислямизира? Безспорно. Значи във всяко едно изказване има някаква тенденция според мен. Значи ислямизацията на Европа е много по-изразена, отколкото ислямизацията на Балканите. Ама Балканите са част от Европа. Не са от част. По-голямата част от тези, които са прокоментирани, не са част от Европейския съюз. Добре. Отделно Австрия беше, може би, държавата, която най-вече, може би, на политическо ниво подкрепаше точно тези авторитарни режими на Балканите. И отделно Австрия беше държавата, която дори подкрепи царинската
митническата уния между балкански държави, който връща в едни, как да кажа, връща Балканите в едни форми, които бека преди и отдадени народи на Балканите смятат, че по този начин се възвръща Югославия. Всъщност Австрия най-вероятно до края на годината се превърне и там в основен център за политиката на Балканите. Щото... Зависи от избора. Да, Унгарска империя никога няма да се откаже от своето влияние на Балканите. И по отношение на Косово и България, България, според мен, България сега в момента умело ползва една роля на фактор на Балканите, все пак. Аз не бих казал, че някой нещо налага. Все пак България е членка на Европейския съюз и НАТО. По този начин е поела някакви ангажименти. Като със съюзниците. Не може да си... Значи, тук мнозинството на българските граждани си се определи бъдещето да са в тие съюзи. Друга е въпроса дали България максимално ползва или се развива в тази посока. Това е една тема. Но по отношение на Европейския съюз и НАТО, ние сме в тая среда и ние споделяме тие ценности. Дали всичко се прави максимално добре, това е вече тема, която трябва вътре в това семейство да се коментира. И според мен България визави Гърция сега в момента се издига на по-високо равнище, чисто в европейската политика. Този план, който беше споменен от Ангела Мерхел по отношение на Маршаловия план, беше споделен с България и Бойко Борисов. И най-вероятно България ще е един вид фактор, който за това ви попитах и дали Меркел не подтиква Борисов към тази роля. Разбира се, че има влияние и то винаги не само по отношение на Балканите, между другото, дори по отношение на другите. И мисля, че България изигра, може би с това не толкова активна политика в очите на Брюксел и Вашингтон изигра ролята на един стабилизиращ фактор в тези процеси, които се случваха на Балканите. Все пак да не забравиме, случването в Босна, Черна гора, Косово, Македония. България имаше такава стабилизираща роля. Тя просто не участва... запази мълчание. Да, ако трябва да бъдем откровени, запазихме мълчание и се опитахме да не заеме страна. Но според мен, извинявайте, да. Според мен ние се опитваме да възстановиме позициите на фактор на Балканите, а не че го реализираме на практика. Да. Защото на Балканите старата поговорка, всеки иска да води бащина дружина, продължава да съществува. Дори Загреб е ревнив напоследък към ролята на Белград, което се опитва в момента да възстанови старо влияние, връзки и съответно чадър над всичките бивши югорепублики. И претенциите на София, наистина използвам думата претенции, да бъде важен фактор, използвайки, говоря за региона, използвайки председателството, което ни предстои, възможностите, които то ни дава, със съответната подкрепа. Но понеже стана въпрос за Австрия, само преди една седмица Австрия прие нов закон за миграцията и за мюсюлманската религия на своя територия. И законите са толкова строги, толкова точни, че сега Австрия се явява единствената, може би, държава от европейските. Не казвам, ние също сме европейска държава, но от тези, както свикнахме да ги наричаме, Западната Европа, която поставя стена пред пълзящата ислямизация, за която говори техния министър на отбраната, а Курц, между другото, е категоричен в това отношение. Както по отношение членството на Турция в Европейския съюз, така и допускането на радикалния ислям на територията на Европа. И те се явяват както по времето на Турската империя, когато са застанали пред вратите Османските. На Османската, извинявам се, да. Това е много точно. Уместна за да, абсолютно уместна. Османската империя пред вратите на Виена, така и сега Виена, тогава знаете, че не само Виена, там са се, всъщност са направили съюз християнски народи, за да могат да устои, за да може да устои Виена. По същия начин в момента Виена на базата на този исторически опит поставя една преграда и ние не би трябвало да се отнасяме с подозрение към това, а да се възползваме от съответни политики. Примерно много внимателно да се прочете този закон за миграцията, за мюсюлманската религия, за детските градини мюсюлмански, които са категорично забранени вече на територията на Австрия, където имами и разни такива радикални салафитски и всякакви други
обучени някъде навън, използващи... Да. Нещо, което се превръща проблем дори за скандинавска Дания, която започва да разсъждава. Това искам да го кажа. Това е общо европейски проблем. Все пак да не го отделяме... Ма, напротив, от... ние трябва да станем... Значи това е общо европейски проблем, а по отношение на Куц, мисля, той не се е много... прослави с много принципна политика. Курц беше човека, който най-много подкрепаше, да речем, авторитарния режим на Груевски и той се посрамоти пред целия Европейски съюз. Той ходеше в кампаниите на Груевски. Вижте, значи, там има една друга, защото са от Народно-републиканската партия, между другото. И нашия премиер Борисов каза, и тримата ми се обадиха, когато бяха съветници в парламента. И между другото, аз на този 27-ми, когато станаха насилието в Македонското събрание, аз бях във Виена по една случайност и там на Кертенщрасе аз срещнах Груевски. Същия ден той беше във Виена. И разговарях с него. Македония, той е някъде. Ама аз не случайно ви казвам тези неща. Той даде едно голямо интервю пред Курир, и в което беше много лаконичен и каза, ние също сме за членство в Европейския съюз и НАТО. Да, да. Ние също искаме добросъседски отношения. Въпросът е как да го направим, за да защитиме националните интереси на Македония. Кои са националните интереси сега, на Македония? Това вече е тема, която предполагам, че ще обсъждаме тук. И смисъл, Груевски, но... как разбира националните интереси на Македония? Разбира и проинтеграцията? Груевски е от европейското семейство, от което е и партията на Бойко Борисов все пак. А забележете един парадокс. Това все пак е някакво лицемерие. Той там е и Орбан, но въпреки това ние виждаме огромните разлики. Но вижте, сега социалистическата партия е в... на власт, е управляваща в Скопие. И зад нея застава целия Запад, застава и Съединените Американски щати. Тоест, лявото управление намира тази подкрепа. От другата страна... Същото и в Албания се случва. Същото е в Албания, а да не говорим за Косово, дет не се знае там кой ляв, кой десен, кой какъв, но всичките са с автоматите на гърба си. Никой не се знае. Може да направя една реплика? Да, разбира се. Връщам само малко темата назад, ще продължа и това с това, което казахте, радикалния ислям. Има изключително скандални факти. Така, аз не съм съгласен с вашето изказване за американското участие в разгрома на Югославия. Нека да си припомним какви обекти разрушаваха американските ескадрили. Жилищни сгради, жилищни квартали, болници, училища, Белградска телевизия, мостовете на Дунав. Тоест, икономиката трябваше да бъде сирената на Югославия. Не на Югославия. На Сърбия. Е, на Сърбия. Сърбия в основата на Югославия. Не, то, когато така, беше бомбардирано Белгия, то беше само Сърбия, по-голямата част от републиката, значи за Сърбия. Но нямаше военни обекти, които да бъдат ликвидирани, така, основни. Така. И китайското посолство. Това е, да, и китайското го оцели на ракета, даже в Горна Баня падна тук, но както и да е. Тя беше заблудена от наш радар, зато и падна там в Горна Баня на къщата. Както и да е. Но по същото време има едно така наречено нецензурирано писмо на тогавашния американски президент Бил Клинтон. Не знам дали сте го чели това писмо. Аз казах в началото. Нека се разгори войната. Аз говоря за тяхната стратегия, за тяхната политика на Съединените щати. Добре, но това писмо, към днешно време да? Изглежда ли Москва много по-активен играч в Сърбия, отколкото... Нека да довърша с някои изречения. Това писмо определя фактически нещата, които се случиха с Югославия и въобще от Балканите. И американската намеса. Нецензурирано е писмото, защото не е минало през Държавен департамент и излиза в суров вид. И това е нецензурирано писмо до косовските албанци. Бил Клинтон пише, че няма да титулират развитието на националните икономиките, трябва да бъдат разрушени, защото идва нов ред на Балканите. Там пише, че България и Македония се ориентират към мюсулманските ценности, което ще създаде нова обстановка на Балканите и в Европа. Там пише също, че веднъж завинаги Съединените щати и Европейския съюз трябва да ликвидират славянското превъзходство и православното високомерие. И така нататък. И така. Една агресивна доктрина, която фактически показва за какво става дума. Каква е американската намеса в този регион. Другото, за което стана дума, за радикалния ислям. Балканите и особено България, например, са много удобно поле за зашетането на такива терористични групировки, салафити и всякакви. Мога да ви кажа, че в момента в света има 30 особено опасни фундаменталистски терористични групи ислямски, които са регистрирани в ЦРУ и в английското разузнаване МИ-6. 10-12
имат емисари в България от 1994 година до сега и изграждат спящи клетки, включително и Ал-Кайда. Това се знае. Има най-различни секти. Аз съм публикувал много такива по този, разследвания по този въпрос. Така че у нас България, те са тук от 1994 година, строят джамии, такива фундаменталистки. Само 40 джамии са построени в западните Родопи от мюсюлмански братия. И не, защо там бързаха да строят? Защото там е входната врата на така наречената ислямска дъга, която не е мит, както някои смятат. Има я ислямска дъга от Косово, Босна. Аз мисля, че така няма защо на зрителите да обяснявам. Така, така. И изрично Кърджали е част от тази ислямска дъга. Зрителите може би не знаят, но тя беше създадена в лабораториите на ЦРУ под името Зелени Балкани. След това Турция адаптира към своите великодържавни интереси, нарече ислямска дъга, и 99-та година тя беше разработена, аз имам тази турската разработка на ислямска дъга, в която изрично е казано, че Кърджали е основен пункт през Родопите, и дъгата отива там в Западна и Източна Тракия, извън нашата граница. Така че тук нещата у нас са изключително опасни. Салафитите са тук. Това, което тази сага в Пазарджик, е само част от нещата, сагата с имамите. Между другото, там има някои такива знаменателни фигури. Един от тях е Сърничка от Сърница, имама Мутлу. Ако си спомняте, 2004 година имаше терористични актове в Мадрид. Влакови катастрофи бяха хвърлени в... Влакови композиции бяха хвърлени в въздуха. Така. Заедно с в апартамента, предишната нощ, преди тези атентати, в апартамента на терористите, заедно с тях живее един български мюсулманин, който след атентатите беше арестуван, избяга от испански затвор и се скри точно в Сърница, където имама е Саид Мутлу. Сърница отдавна беше бастион на радикален ислям. Там има една друга знаменателна фигура, пак като говорим за радикален ислям. Например, бившият скандалния районен мюфтия в София, Али Хайрадин, който беше арестуван 2008 година от нашите спецслужби за създаване на тайна група за проповядване на радикален ислям. И тази персона използваше ислямски сайтове с абревиатурата AMGT. Са такива. Тези сайтове се използват от централата на мюсюлмански братия, която се намира в Кьон. Тези сайтове се използват и от така наречената федерация на Европейските дружества на турските идеалисти, в която чинуват сивите вълси, пан-ислемистка, пан-туркистка организация. Всички те са на територията на България под един и друг начин. Емисари, спящи клетки, чакат джихад. Нашата държава е неспособна да се справи с това нашествие. Да не говорим за чужда друга агентура, и така турска и така нататък. Така че радикалният ислям залива Европа. Това е така. И Европа се оказа абсолютно безпомощна и неподготвена за това, което става. Цялата етно-религиозния облик на Европа се променя. И трябва да ви кажа, преди време един турски посланик в конфиденциален разговор с американския си колега казва: ние ще се върнем в Европа. Ние ще вземем реванш за разгрома на нашите армии 1683 година пред Виена и ще се върнем в Европа. Това го казва турски дипломат. И така че нещата си върват в една посока, и това, което стана дума преди малко за Виена, да, отново ислямско нашествие има в Европа, и лидерите на Европейския съюз се оказват абсолютно неподготвени и късогледи. Така както западните лидери някога при османските нашествия смятаха, че Византия ще бъде буфер, падна 1453 година Константинопол, ликвидираха Византия. Буфера след това бяха балкански държави. И те бяха смачкани. Сега отново ние ставаме буфер на това. Обаче спасението вече няма. Защото в джамиите, исляма в Европа е толкова голям. Между другото, да кажа само една цифра още. Ние, броя на джамиите в България е най-голям в Европейския съюз, смятано на глава от населението в Европейския съюз. Това е истината. Нека включим сега и нашите зрители преди да погледнем конкретно в държавите от Западните Балкани. Добър ден! Моля ви за кратко ясно изказване. Ало, господин Цочев, добър ден! Добър ден! Наистина ще бъда максимално кратък, Реджев, съм от Гьоврен. Заповядайте. Аз така мисля. Ролята, която в съвременния свят, сегашния свят се отрежда на България, не съм най-големият фен на нашия премиер Бойко Борисов, но аз мисля, че трябва да гледаме с положително на това нещо, което ни се отрежда,
и да се извличат максимални, в добрия смисъл на думата, разбира се, ползи за българската държава. Така че не трябва да гледаме на това нещо само като отрицателно нещо. Аз мисля, че е положително. Хубав ден на вас и на вас. Добре, да чуем още един наш зрител. Добър ден на вас, заповядайте. Господин Тачев? Да, заповядайте, слушам. Искам да задам един въпрос на господин Аврамов, тъй като аз страшно много го уважавам и оценя този човек. Обаждам се, между другото, от Велинград. Живял съм доста години навънка, бил съм по Сараево, по Любляна. Така, искам да господин Аврамов да ми отговори, защото знам, че той го знае много добре човека, но не иска да го коментира по телевизията, може би. Европа на колко лагера е развалена? Сега такова разделена. Сега в момента за заформя, тук едно нещо, имаме тук наблюдение от нашия край, от Родопите, че тази прословута дъга се прекъсва в момента само от Македония. Не се знае Македония на чия страна ще вземе. Но тук се сформира един друг триъгълник. Това е Подгорица, Прищина, Косово, Тирана. И отчасти може би и Сараево. И към Вишеградската четворка има един друг вариант. Любляна, Загреб, Сплит, Австрия и вече нагоре. Там Полша, Чехия, нали? Това е вече другата страна на въпроса. Така че има една вероятност Германия да изпадне в една изолация, защото се вижда, че бюрократите в Германия и в Брюксел не предприемат абсолютно никакви мерки. Много добре виждат турската инвазия. И другото, което е, сувалката на нашия премьер, която я направи, тя е абсолютно безпредметна и безцелева. Като отида в Сърбия и там в Македония на 2 август, там на един ден да поднесат венци, и когато македонските граждани го попитат: абе, господин Борисов, вие лобирате за Европа, ама какво ще стане, ако влезем и ние в Европа и на нашите пенсионери ли пенсиите ще станат? Мисля, че тук малко свалихте нивото на външната политика. Още едно мнение и след това ще коментираме. Добър ден! Много добър ден! Искам да запитам. Нали, когато бяхме тук през България, през тези граници, които бяха, не можеш да се мине през тях по никакъв начин. Не е както сега всеки криминал, където си поиска. Абе, тогавашно време, тогава ти още просто... По темата, така, за Тито, добре, по темата. Да, искам да кажа. Той беше пуснал всичките жители, дали било от това хървати или сърби, или които ще да са, всеки да работи, да живее кой където си поиска. В Югославия, в Германия, в Австрия, на Луната. Добре. Има си само да живее и да работи където си поиска. Защо никой не бягаше от Югославия от комунистическия етап? Добре. Познавате добре този наш зрител. Да, се чуя дали да му обърне внимание, но... Ето, продължава разделението на мненията, виждате. Тоест, едни наистина смятат, че Борисов може да бъде някакъв фактор, но тук идва и големия въпрос. Каква всъщност трябва да бъде българската политика изобщо в Западните Балкани? Какво е нашето отношение, да кажем, към Хърватска, Словения, които можем да ги отделим и не можем изобщо да ги сравняваме, например, с Албания и Косово, Босна? Ние изобщо, всъщност, неясно ли сме какво се случва в Босна? Имаме ли представа как трябва всъщност да формулираме позиция за там. И на целият този фон, безспорно, сега аз знам, че господин Аврамов ще иска да коментираме и външния ни министър, но някак си Борисов наистина изглежда от този кабинет най-опитен във външната политика. И това търсен ефект ли е или просто стечение на обстоятелствата, на кадри и на ГЕР? Може би с едно-две изречения ще отговоря на въпроса и нека колегите да говорят. Аз мисля, че нашата външна политика е неориентирана достатъчно. Никой от тях не знае какво точно да прави, освен ако не му го подсказват отвън, дали от Берлин или от някоя друга западна столица. Защото това мятане от тук насам, изобщо някакъв хаос във външната политика, още повече там се слагат абсолютно неподготвени лица, не само сега и преди също. Те са цяла верига там от бивши министри, които не бяха подготвени за това нещо. Аз, ако ми позволите, само като потвърждение това, за което казвате, от времето на Калфин като външен министър до ден днешен, всеки един български външен министър казва, че Близкия изток ни е приоритет. Което според мен показва всъщност какво... Още от Николай Младенов. И ориентацията, която имаме. Да. Това беше първата точка след това. Искам да кажа това. Ние наистина трябва да контактуваме с западните държави, с западните Балкани, с всички държави на Балкански полуостров, да търсим някакво разбирателство, но всичко това трябва да бъде пречупено през българските национални интереси.
Страхувам се, че тези, които ни управляват и сегашни, и предишни, не разбират в какво се заключават българските национални интереси. Те не знаят какво. Нито аз не съм видял в нашата външна политика в последните 10, 15, даже 20 години, нито един ход, който да е свързан пряко с българските национални интереси, така че ние да имаме някаква изгода. Ние сега отново пак се люшкаме и се мятаме насам натам. Ние сме готови на компромиси, на конформизъм, включително и с Македония. И това ще бъде пак в ущърб на българските национални интереси, ще кажа и на българското национално достоинство, на българската историческа памет и така нататък. Това ще стане. Самия факт, че бързат да подпишат договор на 2 август с Македония за добросъседство, това бързане е много съмнително. Защото нашето общество не знае какво има в този договор. Ние ще бъдем поставени пред свършен факт. Не бива да се бърза. Хубаво, това е знаменателна дата, 2 август и Илинденското въстание. Но защо това бързане, след като толкова години бяха пропиляни от нашите така наречени управляващи, различни многоцветни правителства, нищо не направиха. Напротив, докато 20 години тези, които управляваха новите удбаши в Скопие, се гавареха, издевателства с българската държава, с нашата историческа памет, безобразно и безогледно крад нашата история. Не крадат, извинявайте. Значи, да. Това са дебългаризирани хора. Значи, не може да крадат. Извинявайте, крадете. Като кажете крадат, значи вие ги чувствате извън българската история. Значи, поправям да. Чакайте сега. Вие мисля, че не разбирате за какво точно говоря. Много добре разбирам аз. Значи, като крадеш, значи ти го чувстваш, че е различен от теб. Чужд. Не. Да. Ти го чувстваш чужд. То е ясно при положение, че агресивният македонизъм отдавна е управленска програма в Скопие. Ама македонизъм откъде идва? Чакай, това е съвсем друг въпрос. Но аз говоря за фактите в момента. Реално са такива, да. И за македонизъм откъде сега, идва? Това, че се върнем Скопската, на българските интереси. Много ви моля, аз внимателно слушам, не ме прекъсвайте, ако обичате. Да. Това, че Скопската академия, например, бълва поток от фалшификати, исторически фалшификати. Има там разни професионални фалшификатори, като академик Блажа Елистевски, например. Той се казва Благой Христов. Това е истинското ми име. Възпитаник на Софийския университет Климент Охридски. Началото на 90-те години майка му каза, че е българка. Той се обяви за македонец, което е пълен абсурд, майката българка. Той е македонец, което е плод на политически идиотизъм и на родоотстъпничество. Създадоха така наречената македонска енциклопедия, която е брутална кражба на българската история, на българските имена и личности и така нататък. Същия този Блажа Христовски написа една книга, която се казва Македонския възрожденски 19 век. Дойде даже в България, една уж национална телевизия му даде екрана си, за да се упражнява в антибългаризъм. И така. И това нещо продължава. Цялата политика на Скопие в тези години е абсолютно антибългарска. Дебългаризиране. Дебългаризирането в Македония фактически се превърна в класически геноцид. Къде е... Нека да кажа... Аз мисля, че геноцид е прекалено силна дума за това. Много силна е, защото сега, нека да ви припомня. Преди няколко години нашата българската общност в Торонто, в Канада, написа едно отворено писмо до бившия председател на Организацията на Обединените нации Бан Ки Мун. В това писмо пише дословно следното. Господин генерален секретар, през 1983 година в Американския конгрес беше внесен доклад за Македония, в който пише, че 2/3 от населението в Македония са българи, другата част са албанци. Къде отидоха тези българи, питат нашите сънародници Бан Ки Мун, след като не се намери място в новата македонска конституция след 21 година. Прекъсвам и тук, защото си мисля, че господин Резински е човек, който може да отговори на този въпрос. И къде отиде този... Аз ще бъда арбитъра в този момент, спор. Момент. Аз цитирам писмото. И какъв е този македонски език, пишат те, след като Европейския съюз каза, че призна, че това е диалект на българския и че македонската история е история на България. Ето, например, добре, нещо, което ние... Къде са българите? Това противопоставяне трябва да спре някъде, за да има отношение. Нека да чуем вас. Значи, първо, ние много добре знаем политиката и историците, даже му знаем и псевдонима, той е също от Държавна сигурност, то му е задача на Блажа Ристовски, както има и в България. Значи, македонизация имаше и в България, господина.
Знам. Значи вината на България не е много малка по отношение на македонизма. Да не кажем значи, дали от тук не е. Значи, извинявайте, а то си има свой източник откъде идва. Значи това може би идва, аз съжалявам, но аз съм малко, как да кажа, почитам делото на ВМРО. И във ВМРО са казвали пусто турско. Като, дошло, като са дошли сърбите на власт, значи гордите славяни и християни, ние сме ревели по турско. Значи българите от Македония са ревели по турско, защото по време турско сме имали български училища, български черкви, а по време на уж християните и славяните, значи беше направено такова, такъв геноцид, който не се помни. Така е, така, и от гърците, които да, също така са християни. Да, значи аз тия схеми, в които некои иска да ме вкара срещу антирелигиозни, аз не влизам. То е чисто в традицията на македонското освободително движение. Значи ние, да, закон да се налага еднаков към всички, както го е казал Левски. Български закон за всеки един. Значи, така пропагандно, в който некой иска да ме вкара в антирелигиозни, не. Това са, то е очигледно, то са тие, как да кажа, центровете, които иска да те вкара в някаква схема. Значи това е едно. Второ, сближаване между България и Македония трябва да има. За да се противопоставиме на тези центри, които това не го искат. Бързаме ли с така... Аз мисля, че бавиме. 30 години откакто Македония стана самостоятелна държава, няма нито една българска медия в Македония. 91 година. Значи то не е виновен Блажа Ристевски. Значи няма нито една... Даже Ристевски е следствие. Значи отделно, ако се... Да не задлабаваме, но България подкрепаше в Македония не знаеме кого. До последно... Значи до последно подкрепахме Груевски. За да не си забравяме някои работи. Не може ние да прехвърляме вината винаги на другата страна и да си по този начин покриваме нашето бездействие. Какво правиме в тази посока? Какво сме направили за този коридор 8? Нали сме членка на Европейския съюз? Македония ли това трябва да го реши? Скопия? Да, безспорно. Всъщност, значи, България трябва да е активна именно както от македонска страна, от македонска страна е построен път от Берово до границата с постройки. От българска страна черен път. Значи не е всичко... Се върнахме към историята. Това, което искаме все пак да загърбиме, защото тя е мътна и кървава на Балканите. А особено между България и държавата Македония. Държавата Македония е суверенна държава. Сегашното ВМРО ДПМН, което се нарича, няма нищо общо с ВМРО или вътрешната македоно-одринска организация, която е съществувала с подкрепата на царското правителство, да не кажа на военното разузнаване в България. Всички дейци на вътрешната македоно-одринска организация, това са били, като се почва от Гоце Делчев, даме Георги Петров, това са учители български на българската екзархия били, пък после са станали дейци на организацията и са подготвили, като се почва от Илинденско-Преображенското въстание и се мине всички битки. Но целта на ВМРО, вътрешната македоно-одринска организация, е била създаването на независима Македония, както и българското царско правителство, независимо кое е било на власт, е смятало автономна Македония. Един народ в две държави, защото са знали, че нито една от великите сили няма да иска такава голяма държава. Това е българска идея. Независима държава Македония е българска България идея. България след 1944 година има стратегически грешки относно политиката към Македония и ние си ближиме раните от тези грешки и днес. Това, че имаше паспорти обявени за Пиринска Македония, където да се пишат, нали, македонци, нашите граждани, българи, това е травма, която вече да се надявам, че е изживяна, последните, които са били там, вече си отиват по естествен начин. Въпросът е какво правиме от тук на там. Точно това ще попитаме. Едва ли някой си мисли, че ние ще тръгнем да забиваме българското знаме в Македония. Да, но да. Ето, ние искаме да доминираме присъединяване на Западните Балкани към Европейския съюз. Но имаме ли план за интеграцията? Тоест, ние знаем ли какви точки трябва да поставим в Македония, така че да бъде спазен този... Е, това трябва да се дискутира между политическите сили и с нашето общество. Защото
той беше прав, когато каза колегата, че няма гласност. Ние този договор за добросъседство, който много настояваме да се подпише, никой няма беше представ, подготвен, какво ще пише. Между впрочем, той беше подготвен той още беше по подготвен. Времето на Груевски, а той 10 години управлява Груевски. Това, че се е бавил, това, че имаше работни групи между Българската академия на науки. Не знам дали е бил подготвен по време на Груевски. Беше подписан едното споразумение между Георгиев. Споразумението от 1999 година, което е основата на този беше, да. Костов и... Георгиевски. Да, Любчо Георгиевски. Да, Любчо Георгиевски. Това е основата, но самия договор. Не забравяйте, нека да бъдем коректни. Работни групи от БАН и от Македонската академия на науките, защото аз съм имала интервю с председател на Македонската академия на науките и той е споделил в това интервю, че има работни групи, които обсъждат начина по който би могло да се реализира, за да се излезе от тази безизходица. Нямаше гласност, абсолютна забрана и от двете страни, не само от македонска и от българска, да се дискутира, защото са щекотливи проблемите. Защото има сили, които работят срещу добруването между двата народа. Защото трябва да се изяснят някои позиции, което е езика, нацията, кражбата на история, честването на общи празници, което за нас е важно, защото ние до 44-та година имаме обща история и сме един народ. Но след 44-та година вече има независима Република Македония и трябва да го приемаме. Трябва да браниме този суверенитет на Македония, като тръгнеме по пътя на икономиката, туризма, регионалното сътрудничество, за да подпомагаме нейното развитие по начин, който искаме и за нас да бъде. И ние искаме. Той е прав, тук някакъв се обади, нали, слушател, зрител, който каза, ами те имат по-високи пенсии от нас. Факт е. Сега, как го правят? Но имат безработица 40 и няколко процента, което при нас не стоят така нещата. Тоест, държавите на Балкански полуостров всички са бедни, но на различно ниво. Загреб и Любляна гледат по-скоро към Виена. Техният стандарт е най-висок, но той беше най-висок и по времето на Югославия. Така че те имат една друга база. Албания тръгва от много ниско ниво, сега прави скок, но не забравяйте, че албанските лобистки групи, които съществуват по целия свят, в Щатите, в Западна Европа, че те си внасят парите там. Безспорно, Албания не веднъж и не случайно сравнява с Ирландия и това, което може така, да се постигне. Точно така. Те са избрали някакъв друг, но и там има корупция, но и там има бездност, там има организирана престъпност. Ето това са направили. Цяла Европа има това. Говориме в момента за нашия регион, който се надявам вече да бъде приоритет на нашата външна политика, защото тук е начина, по който можем да съществуваме и бихме могли да имаме дума. Защото в Брюксел, т.е. в Европа, не забравяйте, не само Балканите имат различни интереси и различни дрязги. Вижте какво става в Европа. Вчера Качински на конгреса на неговата партия какво заявява по отношение на Брюксел и Европейския съюз? Толкова силни думи, каквито, извинявайте, Москва никога не си е позвала. Нали, още се явяват така, противника, с който се разменят репликите. Той казва, Европейския съюз на нас ни е длъжен, не може да ни защити, да ни задължи да приемем мигранти, защото не ние сме колонизирали и използвали народите на Северна Африка и Близки изток и сме ги призвали сега да се върнат. Те ни дължат пари за това и компенсации за това, че използват нашата евтина работна сила, за да развиват своите икономики. Виждате ли за какво говорим? Не е само членството в Европейския съюз. Нашия премиер казва в Дубровник, ние се искаме пари да ни дадат от Брюксел и смятаме, че така ще станем Швейцария, а трябва всъщност да се реформираме, да се бориме срещу корупцията, срещу организираната престъпност и чак тогава ще постигнем прино Швейцария, всичките на Балканите. Щем. Да, така е. Но на практика се оказва, че и Брюксел си има своята двойствена политика. Каквото и да говориме. И трябва в целия този свят, който се раздира от противоречия, говоря европейския свят, нашия християнски свят, вижте Вишеградската четворка, в която влиза, нали, Полша, вижте оста Берлин, Париж, която се създава. Вижте какво правят Италия и Испания в момента. Вижте Гърция как индивидуално се спасява. И ние, Балканите, най-изостаналите в цялата, се опитваме в момента и слава Богу, че решихме ние в София да направим
аз бих я нарекла своята софийска платформа, въпреки че това може да предизвиква други асоциации, като председатели да дадем един друг тласък на тези процеси балкански. Това трябва да бъде подкрепено. Сега ще се работи срещу това нещо. Ще се работи и отвътре, ще се работи и отвън. Един посланик на щатите, който е в Скопие, който е с много активна роля във връзка с събитията, които станаха в Македония, с смяната на управлението, това не може да се отрече. Всичките негови стъпки бяха следени по тупа не само от Москва и Белград. Дори и в София излизаше информация по въпроса. Тук само по повод 4 юли дава едно пространно интервю в македонската преса и казва: време е вече да се говори за регионално сътрудничество и помирение между партиите и общество. Което какво говори? Че в Македония, защото става въпрос за Македония, в крайна сметка, текат процеси на едно разединение, на един разпад на държавността. И не случайно и Георги Иванов в Дубровник казва, президента на Македония казва: вижте, създават се условия на Балканите да съществуват псевдодържави, несигурни, пред разпад. И това е опасното, защото освен че е удар върху сигурността на региона оттам на Европа, в същото време създава условия за развитие, за наплив на терористични групи. Аз не ви го взял от Георги Иванов като много сериозен такъв политик. Може да не е сериозен политик. Вие преди малко се изказахте негативно и за Курца. Той евентуално има най-големите възможности да е следващия канцлер на Австрия, така че трябва да бъдем внимателни. А партията на свободата изглежда като неизбежен коалиционен партньор, за който е дошъл. Аз мога да кажа следващото. Това е президента на Македония. Независимо, значи той беше един от най-силните фактори в дестабилизирането на Македония в течението. Сигурно, това е едно. Той подкрепя ВМРО, ДПМН, така е не, факт. Второто нещо, което е... Той си е цял кадър на Кутовски. Второто нещо, което се разбра, че въпросният Живайлевич, вторият човек на сръбското разузнаване, да, на Пия, е комуникирал с човек от неговия кабинет. Ама това е известно. И сега изказването проевропейски публично по един начин, а съществено работиш на дестабилизирането, е, бих казал, дволично. Значи, по-скоро ние не трябва да следиме това, което казват, а реално какво правят. Веднага въпросът ми е, ще успее ли Зоран Заев, питам аз сега, предвид, че на 15 октомври са местните избори. Предвид това, че в момента в Македония специализираната прокуратура, между другото тя на 30 вече по закон не би трябвало да съществува, ако не намерят начин да ги удължат. И със всичките заповеди на тези 18 души от обкръжението на Груевски, на които им се отнемат Груевски отделно, да, паспортите, заплашва ги затвор и съответно реакцията на ВМРО ДПМН като опозиция, силна опозиция, трябва да го признаете, независимо от вашето негативно отношение, ние трябва да бъдем обективни. В Македония текат процеси, които в крайна сметка могат да доведат до такова разтърсане ново на държавата, което да не е в наш интерес. И ние никога не сме взимали такава страна, за която вие казвате да подкрепяме изцяло Груевски, пък сега изцяло да подкрепяме Заев. Напротив, аз смятам, че нашата политика е била пасивна. И факта, когато Орбан и Виена подкрепиха потока, т.е. Македония, за да се спре този поток на мигранти, който минаваше през Гер. Да, точно така, Балкански. България остана в страни. Не се намеси. От страх как ще реагира Белград, Атина, какво ще кажат другите. Ние запазваме, да. Наша запазна марка, един момент, да, само да изясним нещо. Наша запазна марка е наистина да бъдем така по-пасивни, да се смешаваме. На ръка, това, разстояние, това да не създаваме допълнителен конфликт. Но искам господин Ризински да обясни, мисля, че е много важно. Какъв беше отзвукът от посещението на Заев в България? Аз мисля, че много положително между хората. Значи България се впечатлява от това, какво пишат медиите. Подкрепящи и Груевски медии, не другите. Тези бяха негативно. Мисля, че по-голямата част от тези медии, за които коментираме сега, управляващите на ДПМН нямат много време да се занимават с медии, що по-голямата част от медиите, значи Дневник, Утрински вестник, които бяха очигледно финансирани и от ДПМН. Значи и разпадна. Сител телевизията, на която е собственик Любосав Иванов Дзинго, председател на Социалистическата партия, неговите съветници в община Охрид вече гласуват за предложенията на новите управляващи. Драган Павлович Латас, който беше главен редактор, един от най-ожесточените
антибългарски журналисти вече не е в телевизията. Включително и канал 5, която беше от най-така голямите поддръжници на ВМРО ДПМН, вече променя кажи го, въпреки това, това канал 5 сякаш бяха най-острите за ама сега променят политиката в смисъл подкрепа на управляващите. Спасяваш кожа, еди вид. Значи, те са, значи, това е едно. Второ, в самата ДПМН, не ВМРО ДПМН, ДПМН, значи това няма нищо общо с ВМРО, то времето си показа, течат процеси на реформи. Значи, разделение в самата партия. Ние да не си създаваме впечатление, че тази партия е нещо сега монолитно. Все повече хора там разбират, че през тези изказвания на Груевски, че това сега, което прави прокуратурата, е всъщност антипатриотичен чин. Това е удар срещу партията. Всъщност е, кажи го, начин Груевски да се скрие зад партията. Но, и да, но очаквате ли всъщност да има първо раздаване, когато говорим за Груевски наказателни присъди, защото аз мисля, че това ще продължи година-две и ще се успокоят нещата. И сега, няма да навлизам в такива предвиждана в началото, защото какво да кажеш, ще сгрешиш. Значи, но тенденцията на, новито, на новото мнозинство е това нещо да се изкара на виделина. Защото всички граждани видяха за какво и да реч. Значи, но не нямат можете... много време. Значи... Нямат много време кой? Зоран Заев и неговото правителство. Трябва да взимат екстрени такива, защото не забравят, има един друг момент. Решавайки ги от паспорти, съдебни дела и така нататък, независимо дали ще се проточат или не, създава едно противодействие на всичките тези хора в администрацията, които са били 10 години във възможностите, защото при тази безработица да бъдеш на държавна служба в Македония е пей сърце. Всъщност точно това трябва да обясним. Каква е икономиката, какво завеща всъщност Груевски на сегашните управляващи едни икономически зони, които с много ниски данъци да привличат чужди инвеститори, но очевидно не вършат работа. И уж един туризъм, който би трябвало да бъде провокиран от Скопие 2014, но това... Но Чавушоло отиде в Скопие преди Зоран Заев да дойде тук, срещна се там с него и с Димитров, който им е външния министър, новия Никол. Това не беше случайно това? Това никак не беше случайно. И какво предложи Анкара чрез Чавушоло? Икономика. Инвестиции в Скопие. Да, да, да. Така че, забележете, има интереси външни. И тук друг е момента. Дали ще бъдем ние... Или ще бъде пак отново Анкара, дали щатите ще си водят своята политика, или Москва, защото, знаете ли, имаше една кръгла маса преди известно време в София, където един от лекторите, знаете ли какво каза? Сподели така и аз между другото съм го даже писала в мои материали. Ами в Скопие руснаците инвестираха в един огромен кръст, който свети и сега в момента 24 часа на един от хълмовете в града. Това са им 200 000 евро струва. Само, че човек, като се замисли, тоя кръст стои срещу един друг хълм, на който има военна база. Не руска, разбира се. Тоест, виждате колко са различни начините на влияние, мека, твърда и всякаква политика. Сложно е за Македония, сложно е за Заев. Ако ние в момента, разчитайки, че ще подпишеме бързо този договор за добросъседство, където ще изчистиме такива въпроси като кражбата на учебниците по история са безобразни антибългарски. Разбира се. Факт. Това, че ние посмъртно не трябва да признаваме... Искам и друго нещо спомена. И в българските учебници тя малко повече пише за Охридско-Дебърско. Да, трябва да пише, съгласна съм. Извинявайте, значи не можеш да имаш тенденции и аспирации към нещо, което не си го написал в българската историография. Значи няма ги... Ние тук имаме претенции по отношение на Османската империя, така че и тия влияния, така че нашите учебници по история също трябва да се пренапишат и да стъпат на здрава национална основа. Дейността на ВМРО, значи тук има тенденция, понеже ВМРО е разглеждана по време на комунизма в България като крайно антикомунистическа организация. Направо, и... А тя е пробългарска. Не е фашистка. А тя е пробългарска. Но така беше разглеждана. И сега, като основание на това, инерцията в българската историография почти нищо не се пише за историята на Македония. Добре, съгласна съм, но въпросът... Значи работата е... Ама разбира се, две страни са. Не можем и ние да искаме само нашите. Това е въпрос и на компромиси. Значи учебниците малко повече за Охридско-Дебърското въстание, Тиквешкото въстание. Аз съм абсолютно съгласен, че ние отглеждаме поколение, което изобщо няма да бъде свързано по никакъв начин. Било то с Македония, било то изобщо. Отделно да не говорим за езика, че и в български език те си трябва реформи.
Значи дали е политически и умишлено да не се вземат в предвид западните български наречия? Е, това е... Има тенденции, че българи от Македония, значи, както е Шклифов, голям езиковед, които смятат, че трябва да се направят реформи в български език. Езиковедите отдавна са работили върху... Има проект за закон за български език, но нека се върнем на външната политика. И стария правопис, разбира се. Сега, искам да кажа следното. Това, което става в нашите двустранни отношения Македония, България и така нататък, и всички тази политика на българските правителства, без изключение след 1989-та, това е една импотентна, беззъба и в много отношения безгръбначна политика спрямо Македония. Категорично. Още от времето на Желю Желев, лека му пръс, той първи призна държавата, ние първи признахме държавата Македония по времето на Желю Желев. След което някой му подсказа и той каза малко по-късно, че ние сме признали държавата Македония, но не сме признали македонски език. Берлин не е признал езика на Виена. Умните политици в Анкара изчакаха много внимателно ние как ще реагираме и едва ли не почти на следващия ден признаха и те държавата Македония. И ако направим една малка... Без влиянието и с влиянието на България. Не изчакаха, просто имаше си дипломатически... Разбира се, но те изчакаха първо ние официално да признаем Македония. Сега, нека да направим една все кратка ретроспекция. Може да направим зрителите разногледи, да разберат откъде идва всичко това, за което ние говорим. Няма да се върна много далеч, но по времето на Коминтерна. Неговия, нали, тогава той е под шапката на Сталин, на Джугашвили, неговия тогава главен секретар на Коминтерна, Ото Кулсинен, заявява в един доклад тогава, 30-те години, че империалистически държави, той присъединява към тези държави и България, са подценили така наречения национален проблем на Балканите и по повод доклада на Кулсинен, двама полуграмотни поляци от Коминтерна излизат с декларация от името на Коминтерна и казват, че, който се казва, че войните на Балканите ще спрат тогава, когато бъде създадена македонска нация. Това отприща дивашки репресии срещу всичко българско в Македония, което продължава с години. Тази политика се възприема и от Тито, и от неговата тайна, зловеща тайна полиция УДБА, и започват тотални репресии. Те, между другото, нещата тръгват много по-далече, да не се връщат на Берлинския конгрес 78 година, 19 век, но след по времето на Балканската война, когато сръбските войски влизат в Вардарска Македония, когато Александър Караджорджевич, краля, сръбския крал, влиза там и го чакат на каменния мост в Скопие, известния каменния мост, голямо множество деца, наредили ги така. И той се приближава към едно 7-годишно детенце, което се казва Васка Зойчева, на каменния мост, и я пита: баща си ти? Каква си ти? Тя казва: българка мисля, съм. Мисля, че всички ние сме наясно с това и не разбирам. Така, защо се че връща разговора? Знаете ли защо? Защото, да движиме напред. Защото точно след тези години сърбите започват една тотална антибългарска чистка. Забранени са богослуженията в църквите на български език. Всички български книги са унищожени. Децата, които се раждат, забранено е с български имена и така нататък. Нещата продължават и след Втората световна война, когато начало на Македония застава Лазар Кулишевски, главорез Лазар Кулишев. Той е Кулишев. Значи хубаво, че се разпадна Югославия, защото български интерес. Трудно мога да посоча някой, освен Сърбия, който е доволен. Защо? Ние има неща, които няма как и не можем да ги забравим, преди да подпишем този договор. Защото има неща, които засягат нашата историческа памет и достоинство. Ние не можем да забравим. Ние все още не знаем дали... Ние не сме го прочели. Абсолютно, ние не знаем какво точно ще бъде. Как и Скопие няма дадено... Никой не знае. Нека да кажа няколко факти, още които са важни. Все пак да ги знаят нашите зрители. Има две кървави Коледи. Едната е в подземята на Скопското кале, когато 1000 войници и офицери български са убити на групи, защото не са искали да се присъединят към Югославската армия. След това има друга кървава Коледа, когато Лазар Кулишевски прави специален списък от 1200 семейства, избити заедно с децата българи, защото... Учил Софийски университет. Да, не искат да се откажат от родовия си корен. След това плава Щип, плава Скопия, така. 23 000 избити продължават
числото нараства, за да стигне, за да стигне, да, за да стигне до над 150 хиляди заедно с семействата избити българи. Част от техните тенни останки са хвърлени в Преспанското, Охридското езеро и по склоновете на Галичица край Тешево. Това ли да забравим? След това в Македония има... Аз не мисля, че това нещо по някакъв начин ще бъде отразено в този договор с добросъседство. Нека да чуем сега и нашите зрители да се включат. Добър ден, заповядайте. Добър ден. Става дума за Македония. Един президент каза, че тя е най-романтичната страница в нашата история и може би е много прав. За нас, за българите, тя е винаги била романтика. Никога нещо настояще. И това заводи от Илининско преображенско въстание. Тогава, когато ние трябваше да застанем, точно за това въстание, ние съобразно международна установка оставихме нашите братя да се бият сами. И от тогава, може би, нямаме право. Не са претенции, винаги имаме право, но нямаме право така да говорим, че, как да го кажа по-точно, че винаги, когато стане нещо, след това ние постфактум говорим за Македония. И си спомням, може би не съм точен, 77 година ли беше, не мога да си спомня, един стадион Благоевград, Тодор Живков каза, и може би беше точен, че дали от Охрид до Варенш се казва Македония или България, на мен ми е все едно, защото всички сме българи. Благодаря ви. Добре. Добър ден. Добър ден, здравейте господин Тоцев и на вашите гости, добър ден. Сега, господин Тоцев, искам да питам госпожа Илиева, тя като казва, че трябва западните държави да имали колонии да ни плащат, защото сме изтегли нашите... Не слушате внимателно. Точно много внимателно. Айде да се изкажа, господин Тоцев, моля ви се. Добре, изкажете се. Вижте какво. Тогава, като ни пречат, защо на Сингапур и на Чили в нещо време, което Чили е тигъра на Южна Америка, а Сингапур така се развива? Кое ни пречи на нас, бе? Госпожо, кое ни пречи на нас? Тоталитарния режим, знаете ли колко хора бяха експлоатирани в техните мнения? Аз ще ви кажа, ако ме оставите... Добре, мисля, че доста отклонявате темата, ще получите съвсем кратък отговор след малко. Добър ден на вас, заповядайте. Добър ден. Абе, искам да кажа на водещия да ни прекъсва хора, които имат какво да кажат. Слушай ми, господин Аврамов, толкова интересни неща. Той го прекъсна във въздуха просто. Смятам, добре, че искате повече. Добре. Ние гледаме и искаме да научим факти. Действителни. Добре. Като... Добър ден и на вас. Ало? Да. Добър ден. Обаждам се с темата Македония. Чувате ли, че нещо... Чуваме ви отлично, давайте. Стегнато и ясно. Знаете ли, в много телевизии се обсъжда постоянно тази тема и странното е, че във всички телевизии, всички анализатори, всички наблюдатели не коментират ветото на България за начало на преговорите с Македония за приемане в Европейски съюз, което вето дестабилизира Македония. И всъщност днес сме точно във ветото, и отговорността и вината на България е огромна. И не знам как ние ще станем водещи на европейската политика на Балканите, след като слугуваме на гръцки чужди интереси, които са изцяло за сметка на българските. Вие сигурен ли сте в това, което твърдите? Категорично съм сигурен. И господин Нарински ще го потвърди. Добре. Добре, благодаря. Даваме му думата и аз ви призвам, виждам, че и зрителите, мисля, че много се обременяваме от историята. Не, че трябва да я забравим. Просто бъдещето, да я забрави. Просто бъдещето някак си не можем да го оградим по този начин. Господин Ризински. Аз бих прокоментирал една синтагма от един от предишните зрители за най-романтичната част. Да, в прав е бившия президент Петър Стоянов, като казва, че е най-романтична, но същевременно и най-кървата част от българската история, бих казал. Точно по този начин беше прокоментиран от един македонски писател Милен Неделковски, по чието сценарио беше заснемен подграването на вчерашния обяд, българо-македонски филм, който не видя бяло видело в Македония, а печели толкова много награди в България. Защо най-романтичната и най-кривата част? Значи най-романтичната част, защото
в Македония започва всъщност българското възраждане. Значи, това са делата на Григор Пърличев, братя Миладинови, Райко Жизифов, включително и отец Паиси е от региона Македония, Кузма Шапкарев и така нататък. Да, че пък най-кървата част, защото пък точно на тлото на Македония се воюват и Първата, и Втората Балканска война, и Първата световна война. Македонските българи, може би процентално, най-вече влизат като доброволци в българската армия. Значи, процентуално мога да кажа. Българите от Македония най-вече... Ние сме имали като... полкове... Значи, македонски, одрински. Да не говориме, че най-голямата част от генералите в българската армия са хора от Македония, защото това е било много голяма гордост един българин от Македония да ходи да учи на военното училище, защото по този начин се обучава да обощава Македония. Да не говориме за голяма част от дипломати. Борис Сарафов е офицер български, да, завършил нашето... Не говоря за той, той от дейците, които са подготвили... Кръстю Златарев, Стоян Бояджиев и така нататък. Значи, това е едно. Но въпроса в политиката, какво правим от тук нататък? И аз това и значи, значи от тук нататък, 30 години, значи ние не успяхме като България, значи по-големия брат трябва да ги решава проблемите. Все пак да не си създаваме едно впечатление, че една Македония ни създава проблеми, ето за това те не искат и нищо не става. Това е като един вид изговор за нашата бездейност. Значи, къде е културната размяна между България и Македония? Кога последно вие сте виждали някакъв македонски културен деец тук в България? Е, моля ви се, културният център на Македония е доста активен и непрекъснато кани тук художници, писатели, поети, певци. Ако влезнете в Македония и погледнете македонските телевизии, македонските, не сръбските, значи, на македонските телевизии имате непрекъснато сръбски предаване и са бомбардирани хората. Ма за това ние сме си виновни, ама не са виновни искам да само го кажа. Скопия. Ние знаете ли защо няма български телевизии в Македония? Има. Дълги години беше само телевизия не, Планета. Причината, значи... Сега BNT World предава за Македония. Айде да бъдем коректни. Не, аз искам да бъда коректен в моето изказване. И задавам въпроса. Защо, примерно, няма BTV, Нова телевизия и така нататък в Македония? Знаете ли коя е причината? Това, което го има българската национална телевизия, сателитната, е на основание на договор между двете държави. Македонската сателитна в България... Тоест има начин да се уреди. Въпроса. Но не. Защо толкова много сръбски телевизии в Македония, частни, а нито една българска? Коя е причината? Ами причината е, че умее Белград да си защитава техните интереси, а ние чисто, не успяваме. Чисто юридически и технически е защото българските телевизии не купуват правата за чужде страните филми и мачове и за територията на Македония. Зато пък гледаме достатъчно турски сериали, така че това е друга тема. Нека да се отклоняваме. Нека да го кажа. Това е въпрос на държавна политика. Всичко това, за което говорим. И искам се пак това, да, искам, нещата, искам да кажа, да поставим, че ние наистина не бива да се ровим постоянно в историята. Но понеже историята присъства в днешния ден на Македония, и това е, и тя е насочена срещу България, срещу българската историческа памет, значи тези неща трябва да бъдат изчистени добре, за да тръгнем напред. Защото докато нашето правителство се готви да подпише този договор на 2 август, в Македония се което прави... Което не е никак сигурно, че ще се получи. Примерно, така поне обявиха. В Македония продължават фалшификатите, които бълват академии и други такива. Трети филм се прави антибългарски в момента. Значи направиха един филм трето полувреме, антибългарски. Направиха един друг филм, сериен, който се казва Освобождението на Скопие. Тоест Освобождението на Скопие от българите, когато нашите войски в Втората световна война влизат в Македония. Българите са, според тях, според този филм, свирепи, репресии подложили хората. И в този филм по-приемлив е образа на един есесовски офицер, който изнасилил македонка, отколкото свирепите българи. Сега се прави трети антибългарски филм за Самуил. Слагат в устата на актьора, той ще бъде сръбски актьор, който ще играе Самуил, му слагат в устата нещо, което Самуил никой не е могъл да каже. Казва Самуил в лентата. Ние разгромихме, като македонски цар, разбира се, ние разгромихме българското царство, сега е ред на гръцкото. И въпрос е, защо ослепил войниците на Самуил? Не, има нещо друго. Защо Василий Българоубиец се казва
българоубиец, а не македоноубиец. Ма ясно е това. Нека да кажем, че Македония, освен че е най-романтичната страница, тя е била и наша кауза, заради която имаме две национални катастрофи. Така или иначе, пак се връщаме към историята. Обезбългарявана е населението не само на територията на географската област Македония, Одринска Тракия, Егейска Македония и Беломорието също са обезбългарявани. И не случайно поговорката, че България граничи със собствени етнически общности от всякъде, си е наша, въпреки че и други искат. Въпросът наистина, аз се опитам на няколко пъти да се върна. Такава е историята. Ние не можем да... Не само, че не можем, нямаме право заради предците ни да се отказваме от нея. Ние сме имали премиери като Ляпчев, между другото, никой не отбелязва в България 150 години от рождението му, а той е от днешните земи на Македония. Най-големият дипломат Симеон Радев. Така, Симеон Радев. Да не говоря за дейците само на ВМРО. Поети, писатели. Димитър Талев. Ако искате, Станишевия род е от Кукуш. Там няма изобщо никаква, ни плоча, ни нещо да е запазено от това са изконни български земи. Големи родове. Не визирам сегашния, т.е. бившия ни премиер, просто казвам, че те са били известен род в този град. Не от същия род. Така, там майката... Добре, аз имам въпрос към вас. Как да стигнем до там? Така, какво правиме ние? Сътрудничество трябва да се отвори. Тъй като в момента воя, който се надава в Скопие относно този договор, е сериозен. Ние си даваме сметка и обидно за нас, защото се използват изрази, които сме се наслушали вече две десетилетия. Може би това е целта. Сигурно. Не бих искала да кажа, че това е само политика на ВМРО ДПМН. Сигурно има и други сили. Със сигурност си има наслагване. Въпросът е, ние какво можем да направиме? Да отхвърлиме Македония? Да замълчиме? Да се спотаиме, както имаме, което сме го правили? Какъв път трябва да намерим? Трябва според да отворим вас, границата. Според вас, границата е отворена, няма според проблеми. Според вас, Външно министерство, има ли план за такова действие? Ето, в крайна сметка, ние затова си имаме... Нашето външно министерство ли? Да, разбира се, знаеш, говоря. Ние затова си имаме, нали, дипломатически корпус. Би трябвало те да предвидят тази реакция в Скопие. Би трябвало да... Да имат варианти как да реагират. От които ние да излезем. Ами то след като министъра на външните работи казва, че ние сме признали македонски език, значи от тук на там просто забравете, че може някой да си помисли, следейки тези събития, че там се работи по начин, който да е в интерес на държавата ни. Излязоха даже при нас факти, че гръцката преса се подиграва с това изказване. Да, представяте ли си за какво говорим? Да не влизаме в тия така... И да клопки. Има варианти, че ние играме с Атина, че имаме тук лобисти, които действат. Да отговоря аз на тук зрителя, който цитира моя израз, това аз цитирах Качински за да кажа, че както на раздорите са на Балканите в момента и има неразбирателства, които трябва да преодоляваме, така са и в Брюксел. Много разнопосочни изказвания, политики, влияние. И това разтърсва Европа. Значи стратегически на Балканите мога да кажа, връзката София-Скопие намира много така центрове, на които не им хареса, включително и на Атина. Аз мисля, че решението... Ама разбира се, аз мога да кажа, че решението на спора за името не е в София. Защото Атина е притеснена какъв щел да бъде договора между Скопие и София, но тя се опитва, мисля, че не случайно, и тази антиквизация, може би във времето се покаже, че за това нещо стои гръцкото разузнаване. Да видим, много ще е интересно да се разбере кой финансира тази антиквизация и кои държави я финансират, защото Гърция е заплашена уж от иридентизма на Скопие, а ние всъщност в лицето на паметника на Александър Македонски в центъра на Скопие виждаме гръцки иридентизъм. В центъра на Скопие. Извинявайте. Това е интересен против. Това е гръцки иридентизъм, защото античният македонизъм, баща е Каравангелис, гръцки владика, който обикаляйки по българските села им е пропагандирал, че вие не сте българи, вие сте чеда на Александър Македонци, вие сте гърци. Значи, като е досъл Брайлсворт в семинарията при Каравангелис, над главата е била
снимка на отрязаната глава на Лазар Поп Трайков. Значи, ете какъв пропагандатор. Гърците, значи, подхода с името, знаете ли каква е целта? Промена на името и с промената на името да следят промени в Конституцията и в народа, и в езика. Защо Гърция, като е толкова европейски, иска да ги разреши проблемите по европейски начин и съгласно историческите факти публично не каже, да, това население е българско. Ма тя го казва. Не. Гърция, значи, го казва. Гърция никъде... Значи, решението е в триъгълника за името. И аз твърда. Значи, в спора София, Скопия, Атина. И вие мислите, че София ще е в състояние да се разбере с Атина за едно име, което да устройва и двете страни, за да може Македония да стане член на НАТО? София трябва да е медиатор, защото... Вижте сега, аз тук бих попитал и нещо друго. Защото там има ли всъщност Македония да бъде част от НАТО и това не е ли... зад Гърция не стоят ли други сили, които със сигурност използват това? Вижте, значи, с приемането на Черна гора, евентуално Македония се затваря тази натовска дъга, не само така наречения албански фактор, мюсюлманския фактор на Балканите, но и този натовски, който заобикаля и отрязва, директно казано, пътя на Москва към тези там пристанища, които са в Ядранското море. Но засилва коридора Изток-Запад. Така, приближават се тези натовски бази все повече и все по-близо до границата на Русия. Русия си има своите интереси. Русия няма начин като империя да не си ги защитава. Въпросът е ние как можем в тази ситуация да водиме собствената си политика. Защото руснаците си реагират. Те използват и православието, и славянския происход. Онзи ден гледам генерал Решетников дава ново интервю, където не се спира, да, безспорно. Да, не се спира. Да. Така че говори се за нови техни кадри и така нататък. Ние тук какво можем да направим? Да им кажем, ама вие тук защо так? Не, те си имат интереси. Съединените американски щати си имат интереси. Европейския съюз остави битката за Югославия да се води от НАТО, т.е. под егидата на Съединените американски щати и сега изведнъж отваря очи и казва, ама какво става на Балканите, дайте сега тук някакви берлински и такова, Дубровнишки, пак София в председателството ще го разглежда. Т.е. опитва се да възстановява позиции, които между другото отделните страни, като Германия, като Австро-Унгария, винаги са ги имали на Балканите. Не забравяйте как избухна и Първата световна война. Айде да се върнем пак към историята. Въпросът е България. Вие бяхте прав, когато зададохте въпроса. Ама ние имаме ли политика и какво е най-доброто, което можем да направим в момента? И примерно следващия ми въпрос. А какво име бихме могли ние да предложим, така че да се разбере Скопие с Атина? Ние не говорим за име. Значи името не е проблем. Матион Имит сега е в Скопие на 3-4, значи, това твърда, че името не е проблем. Проблема е в идентитета. Македонските македонци, актуалните, които искат това да го наложат и в миналото и в историографията, фалшифицирайки българската история, не крадейки, фалшифицирайки, значи монополизира целия регион Македония, включително и тази част, която е в Гърция. Те това монополизира, не името. Щото, ако официално Скопие признае, че преди 45-та година населението е било българско, то подразбира, че и в егейската част е било българско и то по този начин не отрича, че в тази част от Македония са живяли и гърци. Там е тънката игра. Отделно, Македония като държава, която е създадена 90-та или 91-та година, не може да има претенции върху договори, които са сключени между България и Гърция точно за тази част от Македония и за размяна на населението. Ние имаме два международни договори с Гърция точно по тази тема. Калфов Политис. Е, това е за Беломорска Тракия. Дето да, да, те са договори, които са между България и Гърция. И ние имаме и Андорски договор, ама и той не се спазва. То подразбира... Всички знаем международното право за закъщване. Според мен, исторически македоногръцкия спор е българогръцки спор. Исторически погледнато, това не е македоногръцки, това е българогръцки спор. Защото на една територия, как да кажа, на един български регион или регион, който е бил с българско мнозинско население, се обособява една държава. И това е факт.
Акс, че се върна. Да, ще се върна на ябълка на раздора става Македония. Да се върнем на вашия въпрос. Да се върнем на вашия въпрос. Има ли България някаква стратегия по отношение на Македония? Ама ефективна, добра, подготвена, изпипана. Да, така както виждаме Турция да си подготвя външните отношения и външната политика, така да го направим ние. България не само, че няма. България слага на ключови места във външна политика абсолютно неподготвени хора. И ще го кажа направо. Екатерина Захарева е поредния кадрови провал в нашето външно политическо ведомство. Поредния, не единствения. Един външен министър, когато ние подготвяме сближаване с Македония, когато търсим някакъв начин да излезем от положението, дори да, така, да зачеркнем някои факти. Компромиси да направим. Тя излиза и казва, че ние сме признали и македонски език, след като сме признали държавата Македония. За нейно ограмотяване ще напомня отново на Екатерина Захарева, че това, че признаваш държавата, не означава, че легитимираш нацията и език. Това първо. Второ, тя казва още нещо, това, което разпространиха медиите, но някои анализатори ни го ловиха. Тя казва така, че никой не оспорва идентичността на гражданите на Македония. Коя идентичност? Измислената македонска, но или... Специално за това твърдение, аз мисля, че тук умишлено беше поднесено или, по този начин. Или истинската българската. Така, тя наля вода в мелницата на онези, които превърнаха параноничния македонизъм в политика. Да, добре, въпросът е дали го е направила съзнателно или поради незнание. Точно това искам да ви попитам. Ако се дистанцираме от образа на Захарева, защото не можем да видим наистина назад външните ни министри, то те винаги проявяват едно и също нещо. Тоест, проблема не е ли в самите коридори на външно министерство, защото все пак министъра, дори и заместник министри, че са политически лица, а ние не ковем политиката. Защото част от суверенитета в областта на външната политика ние сме го отдали на Брюксел, това е факт. И се съобразяваме с решенията, които се взимат там. Въпросът е какви лобисти действат на база на този намален суверенитет, който имаме във външната политика. Аз в случая ще го сведа до друго. Просто тя е неподготвена. Тя не знае елементарни неща и не случайно, нека да го кажа, вече ще го кажа тук като член на Националното ръководство на Военния съюз и като ръководител на новосъздадения информационно-анализаторски център към Съюза, че ние излязохме с декларация, искаме незабавната оставка на Екатерина Захарева. И продължаваме да настояваме на тази позиция. Значи не може да коментираме нещо, което не сме видяли. Аз говоря за факти сега. Не мога да не ги коментирам. Аз продължавам да не разбирам. Вторачването в личността на външния министър, без значение дали става въпрос сега за Захарева, за Вигенин, преди това за Калфин, за Митов, да не го пропускаме и всички останали. Николай Младенов безспорно, да. Всъщност те, поглеждайки ги всичките, изглеждат по един и същи начин. По един и същи кълъп. Да, точно така. И тук аз не мисля, че... Вие мислите, че изпълнителната власт е структурирана така, че да даде една огромна възможност външния министър наистина да прави политика? Не мислите ли, че това трябва да бъде решение на българския парламент, на коридорите във външно министерство, които да изкуват една такава стратегия? На експерти, професионалисти, това би трябва. Аз за това цялостна политика, че обществото трябва да обсъди такива важни решения, за които става дума, даже включително и договор с Македония, че трябва да има една експертиза на всичко това. Не може външния министър да се произнася по въпрос, който очевидно не разбира и налива масло в чужда мелница. Ето затова ние искаме и продължаваме да искаме оставката. Мисля, че е така, защото... Оставката е. Трябва да ви кажа, че голям шум се дигна около тази декларация на Военния съюз. И само в една от информационните агенции, които публикува тази декларация, до този момент има 100 000 прочитания. И хората са зад нас. И се обаждат да ни поздравят и така. Според мен, личното ми мнение в обществото изобщо не го интересува. Вижте социалните мрежи, какво има във форумите. Вижте какво пишат по повод тази декларация. Но оставете това. Ние не можем да така лековато да правим външна политика, която ние преследваме българските национални интереси. И това, затова трябват подготвени хора. Не може да се съставят... Вас, кои са българските национални интереси в Македония, по какъв начин трябва да ги изработим? И кой трябва да ги формира? Българските национални интереси е да максимално да подобрим отношението с Македония. Как, по какъв начин? Как да подпишем това договор? Но във всички случаи трябва да бъдат изчистени. Много остро се изказахте по историческите спорове. Как да сближим? Дайте алтернативата. Дайте сега. Сега трябва да бъдат първо изчистени онези неща, които ни пречат за това.
Не можем да чакаме, че македонците, които управляват в Скопие, ще променят политика си при положение, че цялата им образователна система е създадена на антибългарска основа. Че те буквално фалшифицират историята. Как да го подпишем това? Къде са тези българи? Първото нещо, което трябва да запита нашето правителство, къде отидоха тези българи? Няма ги в македонската конституция. Добре, Заев призна. Да. Дойде тук, положи това, венец Заев, на българския да. Цар Самуил. Добре, да се молим Заев да, да е в състояние се, да, вите, госпожа, да, моли, значи, да може да подпише значи, ако в България, договор. Ако в България някой смята, че ще се реши проблема между България и Македония с този договор, значи е много голяма, е в много голямо заблуждение. Значи този договор аз по-скоро го виждам като първа крачка за бъдещото разрешаване на тези проблеми, които не са от вчера, а с 80 годишни. Тие рани, да не смятате, че ще се излекуват с едни подписи там от двете външни това, министерства. Това няма да стане. Значи по-добре беше, е да започне... Вижте сега една работа. Този договор изобщо като това е цяло, вече се... Ама ви сега ние няма да се връщаме обратно. Не, искам да значи, кажа. Значи ние в България нямаме да практичност... За да прекратим значи, една практика еми, да го махнем този договор. Кой го постави това условие? Това всъщност е една просто заявка за това ние да имаме добри бъдещи отношения. Да. Значи тя да сложиме рамките за нашите бъдещи отношения. Това е първата крачка. Договор значи, за приятелство и сътрудничество, както се казва във всички страни, не, които се подписват. Нещо, което нито има юридическа стойност, нито каквото и да е. Тоест това е просто една добронамереност, демонстрирана от двете държави. Но от другата страна, това, което може да се забележи, че темата България точно от този момент е все по- обсъждане в самата Македония. Вие да не смятате, че всичко зависи от тези медии и от всички тия лидери, Заев и така нататък, па то има и българи в Македония. Разбира се. В даден момент това може да е основание за българите в бъдеще да заявят своите политически амбиции. И кво демек, ние българите от Македония ще го видиме този договор, който го подпишат вашите министри и то като... В Македония сега българска ще се направи, примерно. Това ще реши ли проблема? Не, няма да правим българска партия. Тогава ще правим или тогава ще подържим на партия, няма да правим, но... Чакайте, нека да сведем... Още малко да се доизкажа. Но, значи този договор българите от Македония няма да ги ограничи в бъдеще да я построят тази държава, включително и с промяна в Конституцията, по начин, който може би няма да е точно в склад с този договор. Нас също така не ни хареса този, да речеме, тази формулация на език. Искаме реформи. То ще спречи ли този договор? Да речеме нашите политически амбиции. Нека да пуснем, запалите нашите зрители. Нека да чуем малко и нашите зрители. Добър ден, заповядайте. Добър ден. Господин Тоцев, първо искам да... Чувате ли ме? Да, отлично, давайте, слушаме. Първо искам да ви поздравя за добрия избор на вашите гости и да ви помоля да ги поканите поне още един-два пъти по същите тия въпроси, защото са идеално подбрани и добре. Хора, които знаят... Добре, понеже няма много време, дайте по същество. Така, искам, много неща искам да казвам, но явно, че няма време. Понеже ставаше дума за вините на България по отношение на македонизма, да ви припомня, че днеска на 2 юли 49-та година почина една много известна личност, макар и разнопосочна, Георг Димитров. Герой от Лайпциг и в същото време човека, който провеждаше политиката на Коминтерна за македонизация на Пиринска Македония, за докарване на учители от Македония, на македонски език и така нататък. И действително, абсолютно е прав господин Ризински, че България не само тогава и много други пъти е имала вина в създаването на този македонизъм. Аз понеже много обичам Македония и македонския народ, т.е. българския народ, живееш в Македония, и всека година не съм пропуснал 30-35 години да посещавам Охрид, защото това ми е любимото място. Искам да се обърна към всички, за да не ви отнемам повече време. Охрид е една българска светия. И ние не можем да си позволим така с лека ръка и с тая политика, провеждана от нашето правителство, аз която наричам политика на ибрикчийството. Аз съм съгласен, че трябва да сме в добри отношения с всички наши съседи. Това ни е първо задължение. Но все пак да пазим и нашите добре. Национални интереси. Добре, разбрахме. За да не стане Охрид като Струга. Безспорно. Добър ден, добър ден и на вас. Вие сте последния зрител, който ще пуснем днес. Слушаме. Добър ден, господин Тоцев.
Добре. Аз напълно съм съгласен с изразените мнения за относно частта на България, която влияе върху създаването на новата македонска държава. И искам да задам следния въпрос. България с нейната политика на това, че ние знаем, че България се опитва да бъде проводник на европейското, на европейското в на тая част на Балканите и е съгласна според мене по, по най-лошия начин да защитава европейското, като е съгласна с всички виждане на съседните държави за това, че те ще правят европейска политика въпреки всичко. Ние се съгласихме Сърбия да тръгва за Европа без да имаме никакви претенции. Ние се съгласихме Македония да тръгва за Европа без да имаме никакви претенции. Значи, това все още е много... Добре, благодаря за вашето обаждане. Това все още е много работен процес. Точно така. Имаме условия и нашите евродепутати, някои от тях са ги поставили. Ние подкрепяме членството на Македония, но добросъседските отношения, което е основно изискване между другото, трябва да бъдат изчистени. Т.е. отношенията между тях и решени проблемните въпроси. И този договор, това, за който няколко пъти го повтаряме. Точно така. В този договор са точно тези проблеми, които има между двете страни, трябва да бъдат изчистени, за да може да се отвори този път. Говориме за Европейски съюз. За сега не говориме за НАТО. За членството в НАТО, ветото е наложено от Гърция, заради името. Да, Гърция си има своите интереси там. Ние не можем да казваме на гърците, ама вие какво правите? И затова аз не съм съгласна да правим ОС Атина, София, по какъвто и да било въпрос от касаеш Македония, не за друго, а защото веднага ще скочи Белград и ще стане същото, което искаме да избягаме. Което искаме да избягаме. Може ли само една реплика накрая? Аз съм съгласен, че един такъв договор не може да реши проблемите, защото това са напластявания с години. Проблемите между Македония, македонизъм и така нататък, Удбаши и прочие. Но този договор трябва да постави жалони. Точно. Този договор не може да бъде с общи приказки. Дайте да си подобрим отношенията, добросъседство. Това може да стане не с договора, с вербални такива обещания на двете столици. Този договор трябва да сложи жалони, за да знаем от тук нататък какво още трябва да променим, за да се изчисти всичко и да тръгнем вече напред. Не може просто така. Аз се страхувам от друго, че нашето правителство ще направи много недопустими компромиси. Така както Екатерина Захарева, например. Защото имат нужда от външно-политически успех. И искам да кажа следното нещо. Това, че някои замълчаха по повод нейното изявление и някои дори го нарекоха грешка. Това, което направи Екатерина Захарева, не е грешка. Това е недопустим, тежък политически гаф, който ще има последствия за нашите двустранни отношения и, разбира се, в ущърб на българските национални интереси. Трябва да се направи нещо, което да... Но не бива да се бърза. Такива договори не могат да се правят и да се подписват толкова бързо. Бърза се някой, освен това, бързането идва и отвън. Бързането идва отвън. Бързата кучка слепи ги ражда, както се казва. Вие на няколко пъти казахте, че всъщност Македония е тласкана към Европейския съюз. Аз изобщо не съм сигурен в това. Не. Към НАТО, към НАТО. Аз не случайно. Значи аз съм за кръвовлизане на Македония в НАТО. Всеко едно друго сценарио я връща Македония точно в другите центрове, които правеха дестабилизацията на Македония. Значи Живайлевич, тези, които подкрепаха Груевски дестабилизатора, ние знаеме кой го подкрепаха. Значи Македония, влизането, нейното влизане в Македония, я стабилизира и я вкарва в сферата на стабилност. Отделно, също тая релация София-Скопие по някакъв начин потиска и албанските така претенции по отношение на Македония, защото влизането на Албания също така зависи от София. И отделно има една препоръка към Албания. На мен много ми се искаше всъщност да обърне внимание на албанския фактор в Македония. Защото Албания сега условие може да стане признаването на българско малцинство. Вие знаете, че има препоръка от Европейския парламент да се признаят българите. Не, има така, и съгласие на Тирана за признаването на това. И тук вече нема... спор има с Скопия и македонците скочиха. Не, все още съгласие от Ирана. Значи аз съм навътре с проблематиката, много навътре. Албания
И аз не участвам в тия тайни, защото това са разговори, на които не им се дава гласност, но мога да ви кажа, че се отнасят с симпатия към това искане, което от страна на София. Значи в новия законопроект, който беше приготвен преди 2 месеца, значи всички са описани, освен българите, а този законопроект е приготвен след препоръката в Брюксел. Значи има някаква друга игра и мисля, че за албанците е много така в некои среди по-удобно да имат на изток македонци, защото той им е много по-удобен противник и мисля, че има някакви среди, които искат да разиграват с Бел. Няма да говорим за противници вече на Балкани. Ама аз не го говоря, те го мислят. Те го смятат така. Добре. Аз го говоря от текен аспект и мисля, че те искат да разиграват с Белград. Не случайно беха изказванията точно от Тирана, от албански лобисти за обединение на Косово и Западна Македония, а това е в интерес за компенсация на Северно Косово за Белград. И си площа да си го послаха с плочи, с названията на всички балкански страни, където живеят албанци в момента в Скандербек. Това е друга игра. Това е друга игра. Ето, това е политика в момента. И... да, албански национализъм. Да, това е албански национализъм. И е разбираем. Въпросът е, ние как реагираме. Ама да, много е важно пък кой ги потиква те и кой им нахвърли албанската платформа. Ами аз имам своята версия, не знам вашата каква. Тук обаче трябва да се осъм край. Времето наистина свърши. Мисля, че така, си заслужава някой път да продължим този разговор. Само преди да обявя края да ви кажа, поне 9 жертви и 10 ранени след атентат в Дамаско тази сутрин отново. Подробностите по-късно в новините.